експеримент. Злато на моятонно, истински момент. Давид Хъдсън, фермер от Аризона, открива алхимията, нова ера, нова зона. Същността на Ормус в елементи, скрити платина, злато, сребро и много други в тях са обитаващи. Той е свързан с живота в нас, живее в ДНК на растения и животни се крие. Суперводен проводи без аналог, вълшебства носи, както казва науката строг. Ормус е в растенията, животните и нас. Малки количества, но все пак е в клас. Преди много време в изобилие е съществувал, но с времето в океана той се разтворил. Слушай, сега когато го добавим, плодовете растат 3 пъти по-бързо, по-големи стават. Зеленчуци, плодове в чудо се превръщат, с Ормус в почвата те бързо се множат. Ама спри да говориш, че нищо не чуха песента, само трънкаш. Вели не ти пели, трънка от такова. Не ти гледай си седнал, слушай се за тос, Барбадос. Суперпроводимостта, уникален ефект, при нулеви температури, готови за левитационен век. Опакувам с него къщата, ще да стане на епохата сере из въздуха. Ползите са многобройни, със здраве и сила, освобождава от токсини в организма ни, мила, спомага за лекуване, подобрява ДНК, помага за младост, дори и старостта. Не ми шешкай, само не ми шешкай. Ще стана, ще извърна масата. Рецептата проста, но мощна е тя. Със сол, луга и вода, чудо в ръка. Само сол и вода, служи сол, вода. Разтвори с търпение, добави луга, следи праха с внимание. Няма па да си затваря провалник. Никой все още не може да патентува морската сол, затова е достъпно за всеки. Така ли? Съхранявай го с любов, далеч от енергийни полета. Висока енергия за нощта сила, нека да лети. За прекрасно изцеление, кожата ти ще заблести, белезите ще се скрият в растенията и животните. Ормус е дар на природата, ама ти нещо залигаваш ли не са? Ормус е ключ към здравето и светлината, съединявани с зелената в чудо и безкрайност. От откритията на Хъдсън до съвременния свят, Ормус е пътят към ново начало, нова стъпка в хода на живота. Що да дуре пряно, да пиюме лимоно, как пловки да чвакаме чвачки надоле по стапалите, уволюма на пустаня. Сега чули нещо по песента, с теб човек не може да говори. Ти му говориш за нещо свято, то си ще намалейка. Суперпроводимостта, уникален ефект, при нулеви температури, готови за левитационен век. Ще опаковам с него къщата си, че ако стане ледена епоха.